Сега ще ви покажа една техника, по-скоро, не знам какво е. И това е двойното ветрило. Сигурно много хора си мислят, че това е много сложно. Напротив. Аз си мислех по малко по-лесен начин. Защото не разбирам как го правят по-добрите фокусници. Ето така. И вкарват карти. Не мога да го разбера. И затова използвам добре познатия Ruffle Shuffle. Отделяме горе-долу половината карти на око. И започваме да разфалшифваме. И трябва да гледате откъдето хващате да няма карта отгоре. В смисъл, долната карта трябва да покрива тази отгоре. И отстранихме проблема. И много лесно, много просто. Може да не е идеално, но е много лесно и много просто. Така и се възползвате от момента да направите това. И това беше. Мисля, че няма нищо сложно в това двойно ветрило, че да го повтарям. Аз много не го използвам, но все пак го показах в канала си. И добре, чао, абонирайте се, пишете в коментарите, лайквайте и